Сега е време да ви раздадем проектните награди, с които разполагаме. Знаете, че до 23 ноември продължава фестивалът Изкуството на барока. Един много интересен, според мен, концерт ще има на 17 в залата на Българската академия на науката. И ние ви зададохме въпрос, който вече е качен на нашата фейсбук страница. Отговорете на въпроса ни къде е погребан големият германски композитор Георг Фридрих Хендел. 4 от вас ще получат покани за 2 за концерта на ансамбъл Les Ambassadeurs, където впрочем ще бъдат изпълнени, по време на който ще бъдат изпълнени и произведения на Хендел. Затова въпросът не е свързан с него. Вече доста хора са отговорили, което ми изненада, тъй като го качих вчера след обед въпроса. Има много реакция. Изборът ще бъде труден. Изборът ще бъде труден. Бъдете активни и пишете ни в страницата ни във Фейсбук. Денят започва с култура. Сега... Оставаме на територията на Българската академия на науката, Шани. Добре. Оставаме на тази територия. Каква мелодия има човешката ДНК? Това ли ще научим? Да, сега? Хендел беше написал музика за водата. Ако беше живел сега, може би ще напише музика за ДНК, не знам. Но там е така или иначе Мария Чардила със своя събеседник. Добър ден, Мария! Здравей, Жоро! Шани, искам да ви поправя. Не сме на територията на БАН, ами сме на територията на Софийския университет, по-скоро в физическия факултет. Наистина малко странен адрес за деня започва с култура, но внимавай и ще престане да ти е странно. Намираме се в Света Светих на доцент Леандър Литов и сътрудници. Знаете много добре. Той е известният ловец на Божии частици, отскоро и на тъмна материя. Сега обаче е тук в качеството си на друго амплоа, на композитор. И се надявам сега да разкажеш как стана така, че стана композитор и какво е това? Аз трябва да започна малко по-отдалече. Стана така, защото ние се опитваме да създадем в България платформа, която да обединява наука и изкуство. Да превеждаме науката на езика на изкуството, изкуството на езика на науката и да се опитаме да накараме хората, които са от тези две области, да започнат да говорят помежду си, което никак не е проста задача в наше време. И в случая сте започнали с... Ние започнахме с това, че решихме да изсвирим ДНК кода на един от изключително важните хормони. Може ли да посочиш, че камерата се учи на там? Ето това е това хормонче, което се ражда заедно с още един белтък, който се нарича неврофизин. Структурата на този хормон и тези белтъци... Това е хормона, който ни кара да се чувстваме щастливи, влюбени? Това е един хормон, който най-напред има чисто физиологично действие. Той отговаря за контракциите на матката по време на раждане. Освен това стартира производството на кърма. Освен това създава връзката майка-дете. Спирате хормона, такава връзка няма. Много е важен. Как от това нещо освен се ражда това в мозъка музика? прави нещо много по-важно. Той отговаря за социализацията на човека. Така че той е един от много важните хормони. А как от това нещо се прави музика? Аз имам по-подходящ човек, който може да обясни. Роси Маринова, която е докторант по биофизика, но има правилното музикално образование. Музикално образование. Да разкаже... Жоро, вече не ти е странно, нали? Как от това се правят ноти? Всъщност азбуката, която пише генетичния код на хормона на любовта, се състои от 4 букви, като тези 4 букви съставят низ от 3-буквени думи, като всяка дума съдържа кода за синтеза на всяка аминокиселина. Въпросът беше как тези аминокиселини да ги превърнем в ноти. И много е сложно обяснението, както забелязва Жоро, тук има едни много сложни формули, да ги пропуснем. Доколкото чувам, вече сте пуснали музиката, тя звучи. Има ли нещо необичайно, ваша така придобивка? Защото доколкото знам и други са се опитвали да свирят ДНК. Да, но нашия метод е оригинален и единствен за България. Тоест, вие имате специално смятане, метод за изчисляване на осминки, 16? Да, за това какъв да е избора на самата нота, каква да е като трайност, продължителност, която да се свири и темпото. Естествено, като темпото се определя спрямо тримерната структура на молекулите. Да, Леандър, пак към теб, доколкото разбирам, окситоцина няма само да го свирите и друго ще правите. Както казах, ние искаме да създадем платформа, за това фактически ние ще представим една голяма изложба,
която включва изкуството в ЦЕРН. Ето вече тук естествено защо аз участвам. Работата е там, че това движение наука и изкуство се развива от няколко години вече в ЦЕРН много активно. Канат се хора на изкуството, които посещават организацията, гледат какво правим, как го правим, след това разказват на техния си език, т.е. чрез картини, инсталации и така нататък. Имаме доста колекция събрана вече. След малко ще кажа за това. За пръв път в света се показва тази колекция в пълен обем в България, след това отива в Брюксел. Освен това обаче ние имаме, освен изложбата, освен тази церновска изложба, имаме произведения на изкуството на български автори, 7 човека, които отново са вдъхновени от науката. И имаме няколко събития, но преди това искам да завършим за окситоцина. Ние ще провеждаме експеримент и публиката ще участва активно. В този експеримент ще изследваме въздействието чрез енцефалограми върху човек на окситоцина и на музиката и ще сравняваме колко точен е нашия превод. Ще имаме... Научно изследване, в което всеки може да участва, така ли? Да, точно така. Доброволци. Това ще става в Музея Земята и хората, тези измервания. Освен това обаче планираме да имаме танцоспектакъл, който ще е върху музиката на окситоцина и музиката на данните от големия дронен колайдер. Ще имаме поетична вечер, ще имаме 2 дискусии, едната посветена на връзката между наука и изкуство. И цялата тази концепция многопластова се казва? Усещане за Вселена. А причината се казва така е, че науката се занимава с тази Вселена, изучава тази Вселена, която е извън нас. Изкуството сякаш борави с тази Вселена, която е вътре в нас, а ние искаме да построим моста между тези 2 Вселени. Да завършим накрая цялата тази науко, балето, театрало, изкуство и така нататък акция, твърде голяма концепция, ще се състои, ще започне събота от 17 часа, 18:30, съжалявам, ще продължи 1 седмица. Това е концепция, която цели да включи всичките ви сетива, за да ви докара до едно ново познание. Ние сега само открехнахме завесата. Много по-любопитно е. Заповядайте в събота, ви очакваме. Благодаря ти, Мария. Това, което чух, ме навежда на мисълта, че древните интуитивно като че ли са направили тези открития, които днешните физици преоткриват. Включително и така наречения елексир за любов.